Здравейте! Ние сме свилени Теодор БГ и сега сме на очароване. Както виждате, сме с майки и бащи, но сега ще правим огнена забава 3. Да. Но първо ще се разходим из природата, да видите къде сме. Хайде. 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 Малко е страшничко. Да, има тук койоти. И духове. Така, но в тази клип няма да говорим за това. Да. Така, но стигнем. Виждате ли е там? Там палихме огън няколко пъти. Ела да Един го... път запалихме трева. Айде да се качим там да го покаем. А не. Виждате ли го? Елате да ви разгледаме. Ето ги лагерните палатки. В тази ще спим ние, Не. даже и няма да спим. В тази чичивче, а в тази мама. Моята майка. Добре, ето тук. Сега да се върнем към огън. Така, номер 1 за забава в огъня. Танцуване около него. Зави телефонче да виждат нашите драги зрители. Ето. Алелуя! Алелуя! Чакай, имам идея. Чакай, бе. Чакай, никой не вижда. Давай, сега виждат. Давай. Прави който се прави. Алелуя! Вижте сега! Опа, Загледай какво му е. Бяла спретната кастурка, велети отпред. Тук е майчина милувка. Ето това го лапайте. Ето и. Знам този хлеб, че не е. Добре, така. За сега беше огнена забава. За сега беше огнена забава 3, първа част. 4-5 части. Пишете на нашия видеоканал ITV. Край на записа.